Ле. И Лео Меси до сега не си е падал нито той, нито Улисе, но смятам да заложа на... И от канала на 43 Sport Cards завършвам с ново видео. Хрумна ми идея да направя Dream Team от 11 пакетчета. Така че сега ще отворя изцяло нови 11 пакетчета, които не са от старите кутии. И тук съм подготвил един от стадионите, който се играят мачовете на световното първенство. И съм избрал най-използваната формация. Направих статистика. Двете най-широко използвани формации сред отборите са 4-3-3 и 4-4-2. 4-4-2 е използвана няколко пъти повече, затова и избирам тази формация за този клип. Имаме един вратар, двама централни защитници, десен бек, ляв бек, ляв халф, десен халф, двама опорни халфа и двама централни нападатели. Така че сега ще видим какво ще се падне и кой ще бъде отбора, който ще ми отреди съдбата за най-добър от пакетчетата. От всеки един пакет трябва да избера по един играч за съответната позиция, като нямам право да променям нито позиции, нито футболисти, така че каквото отреди късмета. И започвам, така ще ги отворя по последователност. Първия пакет, баджове, съответно няма как да направим, но може да се сложа един за фон. Така започваме с баджа на Шотландия и те само баджове. Хаити, тук имаме Томас Парти за отбора на Гана, не е лошо. Омар Ишомородов, тук имаме Исмаил Сайбари, доста добро попадение той. Риерсон и Скот Мактомини. И още от първия пакет имам доста трудности. Исмаил Сайбари го използват като централен нападател. А Скот Мактомини може да бъде и като опорен халф. Не знам, тук трябва да ми пишете в коментарите дали ще направя правилния избор. В момента се колебая между Мактомини и Сайбари. Но Сайбари е централен нападател, а Мактомини е халф. Ще избера Сайбари и го поставям като първи централен нападател. Аз като футболист съм играл като нападател, така че имам слабост към атаката. Затова и да почваме с нападател. И ще видим дали е правилен избор. Добре, Аксел Туанзебе, мисля, че беше десен бек. Тук имаме Антони Гордън. Ханли. Тук имаме Франджо Иванович, също е нападател. Страхотен сезон направи миналата година. Габриел Магеляеш. Валдвек Хорст и Хаджи Райт. Добре, от тук мисля да избера Магеляеш. Макар че десен бек не знам дали ще ми се падне друг. Но избираме и един централен защитник. Трябва да го направим възможно най-класен състав. И до тук смятам, че се справим добре. Имам късмет. Така, какво ще се подаде от тук? И надявам се да има един екстра стикер, но ще видим. Така, тук започваме с Вагнер Пиня. Ливертон Пиер, Зена Дебаст, той също е бек. Макалистър, тук имаме Пиеро Инкапие, Адам Масина и това е Яя Ситхол. Добре, смятам да избера и един... Кой да избера? Добре, Макалистър ще бъде, няма да е Инкапие, макар ще да е добър партньор на Магеляеш. Така, и вече имаме от всичко, само без вратар. Така, продължаваме. Има Кот д'Ивуар 2 и това е вратар Камило Варгас. Камило Варгас за Колумбия. Мисля, че е вратар.
Digital Pack, Максим Де Кайпер. Тук имаме Елия Жуст, Абдула Алкайбари, Райли Магри, Исмаил Якобс и тук имаме Яхия Фофана. Добре, и вече съм затруднен. Максим Де Кайпер мисля, че играе като халф. Тук не им пише и позициите какви са. Така, я да видим този дали е. И той, ако не е титулярен вратар, Колумбия 2. Този е 7, значи е някакъв дефанзивен халф. Исмаил Якобс, мисля, че играе във Висшата лига, а Галатасарай играе в момента. И той трябва да е бек. Добре. Исмаил Якобс поставяме като ляв бек и рискувам. Вече имаме 4 позиции. Така, там отзад ще има вратар. Агбаду, баджа на Колумбия. Това е Мартин Зубименди. Белгард, Браун. Тук е Маджбри и Грегор Кобел. И тук избираме вратаря да бъде Грегор Кобел. Така че имаме и вратар. И остават колко позиции? 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 6 пакетчета. Така. Адам Хложик. Много хубав, негов автограф имам. От Матча Такс у Кенан Ялдъс. И той задължително ще отиде на позицията ляв полузащитник, но този пакет е добър. Андрея Ю. Така, двама за Узбекистан. И Хюн Сон. Добре, така е интересно. Смятам да избера кой. Тук би ги избрал тези 4-мата. Този вече залезе. На този направих хубави сезони в Спарта Прага и в Хофенхайм тази година. Добре, Кенан Ялдъс поставяме на левия фланг на атаката. Така. И даже ще изместя малко насам. И остават 5 позиции. Централен защитник, десен бек, опорен халф и нападател. Шоранди Самбо, Макси Араухо. Добре. Ван Дайк. Мисля, че вече стикера е избран. Мукуена, Уестън Макени, Джон Сутър и Аран Хики. Тук няма нужда и да се замислям. Още един централен защитник. И сега вече става интересно, защото не се знае дали ще се паднат тези стикери, които трябва. We are Spain. Тук имаме Сейд Бен Рама, той може да се сложи на дясното крило. Сантьяго, добре. Лео Меси и Майкъл Олисе. Добре, тук е трудно. Джорджи Караскал, Хосе Мария Хименес и Лео Меси до сега не си е падал нито той, нито Олисе, но смятам да заложа на младостта и ще поставя Олисе като десен на халф. Сега се чудя дали да го направя така. Да, рискувам. Напишите в коментарите дали съм прав. Така, Панама, Япония, тук имаме Рафиня, Ал Наймат, Джуд Белингам, добре, и той е нов. Така, тук имаме Корея и Либерато Кацаче. И тук мога да избера Рафиня като нападател
и Белингам като халф, но мисля да продължа с Белингам. Така, и сега остават две трудни позиции. Нападател и десен бек. Този десен бек още в началото го споменах, че ще ми бъде труден. Така, тук имаме Турция, Ден Синклер, Исмаел Бенасер и мисля, че Нейтан Аки ще отиде като десен бек, Педро Вите и Ясер Ибрахим. Дарвин Нунес в момента не е в добра форма, така че намерихме и нужния десен бек. Сега с кампа. И тук има Ерлинг Халанд. Надявам се да е той, но мисля, че е той, така че наистина ще се изгради страхотен тим. Ако няма Роналдо, значи да. Тук има Ерлинг Халанд, той също липсва за колекцията, така че на 99% ще заеме той позицията. Куфал, тук имаме Германия, Едер Милитао, Тим Пейн, тук имаме Латанабе и Хусейн Канани. Та не знам тук дали имате колебания кой да бъде, но смятам, че мястото е заслужено от Ерлинг Халанд. Доста нови стикери се паднаха и в интересни са, тези ги купих от бензиностанция в Драгичево, мисля, че беше преди Перник. Бензиностанцията е Shell, така че смятам, че вече има стикери на доста места и може да търсите, за да си купите, така че смятам, че вече кризата с стикери е приключила. Много искам да ми напишете какво мислите за цялостното отваряне и как подредих състава, но смятам, че така би се справил добре. Ако имаме такъв състав, има умереност, има мъдрост и има много футболни качества, така че смятам, че късмета беше с мен в това видео. Харесайте клипа и се абонирайте за канала, ако не сте го направили. Благодаря ви и до скоро!